Та здравейте всички, добре дошли в поредният епизод на Yu-Gi-Oh! God Hunter. Йоу, просто почвам да играя, защото направо ми писна, че не съм играл Yu-Gi-Oh! От, не знам, сигурно 4 дни вече и по-удаям, много ми се така. Ай, плюс това днеска ми е бая вързия ден. Мерси 20 лева. Така че викам, ай, що ми дадай бок, примерно днеска. Пуснах дори и тото днес, кавате. Толкова съм... Не знам. Толкова съм отчаян за бок, че... Окей, тия са... Вау, тия са много шит карти, what the fuck. Well... Ето какво правим. Yeah! Само се надявам да няма нещо от сорта на... Harpy Feather, да страшу, че е много тъп. DNA Surge ще активирам. И правим всичките Warrior. Той между другото са... Ей, аз забравих да... О, ес, бейтнахме Mystical Space Typhoon. Не беше кой знае колко голяма загуба това. DNA Surge-то. Fuck it. Имаше... Някаква команда, дет... Някои от вас ми бяха написали да забързам анимациите. Някакси. Така че ако може пак да ме напишете, защото я забравихме, мързия гън старите клипове. Фак, аре бе, дайте ми чудовище бе, дем. Да, да не ги гледам тия смотани анимации, защото много време. Гледай го то. Не, аз си хава тъмен, че ако ще бите за това. Ама... Няма да ми вземе точки, е. Yeah! Съм загубил нещо. Е, са пада ми се ра, човек. Фак, стига, бе! Дем! Колко от... Бата, трябва си операцията. За това, кое нещо яко... Направо си оти! Направо са, махай, чек. Махай се. Не ми треш. Оп, айде. Са, той 100% има нещо от сорта на дупка, капането. Са, сами до чудовище. Или Mirror Force. Или цилиндри. Или дупка, капан. Едно от трите ще. Ако не е нито едно от трите, ще съм много изненада. Yeah. Няма проблем, защото знаете какво става, като тия мога на чудовище в гроба. Само трябва да стегла мръсния дракон, там дете, как се каже. Забрахме му като заяви нищо. Окей, вече няма Mirror Force, няма за какво толкова се притесняваме. Вторият Darkfire Soldier това. Едва ли има как да го блокира. Надявам се да няма как. Nope, okay. Натушеми! А това с фен дековете какво става? Еми, то просто някак стане явно това с фен дековете, защото имате много различни карти от моите пичове. Примерно, ще почнем да го правя това с фен дековете, когато поне имам, да я знам, 80-90% от картите, защото да. Имаше някой от вас, имаше някой от вас, които искаха да тако. Да ми пратят тесте с, директно с богове, ама то няма да... Това тесте няма да ми го... Нали... Като цяло да го регистрира, че има богове, защото аз първо трябва да ги имам самите карти, за да мога да игра с вашите карти. Което е много тъпо. Ама нищо, нали е... Ще видим, ще видим. Има време докато свърши тази мръсна поредица, като гледам колко много богове ми се падат. Ще минеме 100 епизода и сигурно и 200 бата. Ай, викам... Викам да си направя пак на ново тесте. Трябва да си го държа до 40 карти или нещо такова тестето. Ще трябва да ползвам... Tribute to the Doomed и да мана това копаре, защото няма друг начин. Да, то... Колко ти да го мисля...
I sad sam ah škopove. I sega slagam nimbo. Yeah. Ако ми се падна Гонзо, това ще е много добре. Защото ще почна да го правя на меле вече. Е, вау, сега ще е жертва. Мърсен Боклик. Нищо, аз имам на гери так. А не? Не, мерси, бе. Няма да такой с моите очи да вижте. Не, мерси. Е, но пак ще е жертва. Педерас. О, това е онова. Еее, червен окей, черен дракон. Това е тъп. Окей, Witch of the Black Forest. Тъпо, че няма да акти... На тази игра едно нещо, което е дебилно е, че чудовищата ще атакуват най-близката карта до тях. Примерно опонентските чудовища на бота. Сега той червен ок дракон, искам да атакува вещицата. Ама няма да атакува вещицата, защото вещицата е тази позиция. Ако беше тази, хубаво, ама... Сега ще ми атакува нимбъл, аз не искам да атакува нимбъл. Мен, нищо. Fuck it. Fuck it, не ме интересува. Yeah, I saw that. Ма няма стане, човек. Няма да ми атакуваш нимбъл, все още. Следва какво ти искаш лук. Няма да е големия лук, ако се е стегло, Джинзо. Джинзо! Бум! Близо съм. Дева. То първи ночи е дълъг. И нимба. Сега всичкото отгоре. Еее, нищо. Ще ми даде точки, ама надявам се... Не, той няма да атакува с нимбъл. Поне се надявам. Идеята е просто да ми се махне вещицата от игра. Вещицата трябва да се махне. Окей. Дупка капан, нали? Yes! Мерси! Мерси, Лут. Окей, само мога да си вземаме... Кой? Киберштайн. Или... Джинзо. Вау, не знам, човек. Окей, той си прецака Trap Hole. Прецака си Mirror Force. Единственото, което мога да прецака са е... Не Graceful Dice, а Skull Dice. Така че... Киберштайн би трябвало да помогна. Ще остана с 4K, което е предостатъчно. Meteor Black Dragon, how you doing? Айде, умри, копър. Ей, нищо, добре. Нямаш проблем, ще ти набия още повече, мато. Мерси, от. Нямаш проблем. 1000. Окей, значи... Следващия ход призовавам този и... Освен ако не направя някаква цигания, окей, гре се очерят и сега ще изтегли черна дупка или рай геки, мале, за малко. Окей. Още 1000, ако имах Киберштайн, мането нямаше му активен, защото ще разъкува. Скруйт. Две такива копаница. Добре. Бате... Тия...
Махай се! What the fuck? Ай, фу ми звънат? Фу ми звънат, лад? Окей, то си отива. И ще остава катеричката накрая. Ще го махна това първо. Само да не е Морфин Джар. Okay. Той не мисля, че има Морфин Джар, така че. Yeah. Right. Те са продължава си. Леле, ако ми дойде нещо от сорта на... Да? Значи ти ще я кажа Change of Heart, ама и значи ти остава, няма проблем. Оп. And now you die. Like a little bee. Yeah. Окей, първи рунд спечелен. Сега да видим втори. Втори би трябва и той да е спечелен. Майкъл, как мраза да съм втори човек. Принципно да вера си втори, защото... Нали... Виждаш реално какво прави опонента ти. Ама виж какви карти имам! Ако бях първи, вата ще да го насъра. Не ми ги ли хинт? Добре, служи поне 4 карти, моля те. Едно. Вау. Скръб. Яре ви в тази карта. Та са е Mirror Force, 100%. Дано да е Mirror Force. Дупка капан. I was close. Играваме го това и това и трябва ми огнено чудовище да пръта в гробе. И ще призва Blaster, Dragon Ruler of Infernals, King of the Hill. Motherfucker, bitch fuck. Найс. Взимаме му точки. Само вече той има две чудовища на полето, което е тъпо. Което е бая тъпо. Кът се замисля. И ще трябва да продължа да се защитавам. Си напомпам точките за всеки случай. Можеше да не слагам нимбала, ама... Да, я знам. Аз със 100% ще му се пада нещо... Оу, фърли си червеноки. Значи и Monster Reborn? Не? Вау. Този я напомпам в момента. Мога прецакам, ама няма смисъл, аз сам ще се прецакам така. Окей. Okay. Ай, той ще си жертва нимбала, демек. Нимбала му няма да му даде 1000, поне така мисля. Ако за да атакува с Panther Warrior трябва да жертва нимбал. Едва ли ще атакува с нимбал. Той... Йоп. Няма 1000 for you. Я дъм. Така. Сега ми се пада Хермос и бия. Още една карта? Еее! Окей, три карти. Сега ги издухваме с Харпи Федра Дъстър и още защита. Майка му бе. Оооо, yes, Фери бокса. Замина си. Тъпото е, че може да има огледална сила. But I don't care about that now. Са най-вероятно, ако няма чудовище, ще ме... Фак! Сега ще ми жертва защитата, вата. Не, няма жертва нищо. Той пак не мога да ме удари. Ха-ха, демек... Демек нищо не прави. А, не ще ми я жертва. Фак! Еми... Много готино, вата. Много кефи. Много се радвам, че ми се пада чудовище. Не мога да повярвам, човек. Еее! Дойде е време. Ама... Той е Panther Warrior. Фак. И само се пада... Оня дете 2800 атака и рево. Да! Същия. Да. 2800 атака. Фак. А не, what? Хермос!
Nah, fuck that shit, bruh. Fuck that shit, bruh. Dobro će si zapazit Torrential Tribute. Ta karta moj da trapamo je dva ljubog dana, se još od sada je ispozvao. E dva ljubog dana, njakak! Statistički njakak da je ugledao na sivo, nali? Jeeeee. Jeeeee. And now you die, Jolly. You die. You little blonde bitch. Нома рада като няма карти. Нома рада като ми призова някакви бахти лувите чудовища. Супер. Е, имаме Хермус поне. Имаме Dragon версията на Хермус. Като 2000 атака, няма да му ползвам ефекта. Ефекта би го ползвал само ако... Такова. Ако знам, че той няма полезни карти и е така, колко за тъшака си помня. Това не е чудовище, не? Не е чудовище. И какво? Що го сложи в атака, what? Може би си мислиш, че няма да изкарам. Втори ми Bright Star Dragon е басо майката. Жертвам там, ефект активирам, бум, 4K мулът. Това... Нищо. Бате! Е, затова с... Едно! Едно! Yes! Shit! Това е много жалък дуел. Ужас. Защитава се обаче копърът, обръзвам в момента. Гей, само чудовище му се падат. Няма се пада някаква магическа карта или нещо такова. О, Fairy Meteor Crush, thank you. Значи с Fairy Meteor Crush би трябвало да му взема бая. Вау! Вау, баш тази ще му се падне, заеби! Каква тази вързия, бе? Фак, така ще казва епизода, бе, вързия голема. Yeah, you better be careful, cause this guy's a trip! Не, сериозно, някой да ми напише отдолу да махна анимацията, брат. Факен, това не е огледална сила, аз съм 100% убеден. Ще атакувам с пингвина, бе, мръшляк. 750! Какво?! Използва си огледална сила върху пингвина ми, брат. Заяви, то се много жалък. Всичкото отгоре призова Санган. Ужас. И сега със Санган мога да си вземе което чудовище си иска. Това не ми харесва. Опа! It works both ways, you little asshole. Усетна и това. И приключвам хора. Са идеята е с Санган. Да направим мега циганията. Той няма да такова, това е много добре. Оу, шшш. Йее. И сега. Оп. Тъмната магиосница на Кейлс. Бяхте ми казали, че не е там колко две жертва, ни е едно, така че викам да се сложа, защото все пак има готин ефект. Киберштайн ли? Или Копикет? Или Дера знам човек? Да играваме за Гонзо? Или Джеф Харди? Не, много му връзва, ще играя за Гонзо. Ще играя за Гонзо, защото много връзва. Ще имам бекъп план. Аз съм толкова глупак. Зависи какво изтегли сега. Всичко зависи от какво чудовище избере. И ще знам какво да правя. Я, я съм. А какво ти да избере? Ей, добре. Не, той Rocket Warrior.
Ничего не могу направить. Не знам. 98% съм сигурен, че ще убия. Освен ако не ми извади от никъде черна дупка. Следващия ход, това е. Rocket Warrior между другото е много добър. Ако ми се пане Rocket Warrior, ми заминава тестето директно. Вау, what the fuck! Две карти. Окей, ето какво правим. Нека ме приключвам с това. Макар че мисля, че няма да мога, ама нищо. Ще играя Tribute to the Doom. Doomed. Пращаме го този тук и махаме Rocket Warrior. Така, след това тази в атака и приключваме. Освен ако не ми активира трап. Monster Reborn. А не. Вау! Заеби! Екстра, брат. Екстра. Екстра! Използвах си кода Haunted. Екстра! Yes. Супер. Копик. Ето мога, да. Fuck, man! Киверштайн... Не, не Киверштайн, Копикет. Няма Киверштайн, не мога Киверштайн. Ще умра, ако използвам Киверштайн. Дея! Да, но ми се пане Mystical Space Typhoon. За да мога да го убия просто то. За да мога да го изсела. Оу, шит! Окей. Well, now we're doing it. И не смятам да губа точки. Я шмък. Ефектът му е много мръсен на Рицар Хермус. Вау. Е, сигурно, никой не ползва... Вау! Grave Robber! И са ще ми... Фаааак! Добре, това е тъпо. Ама ще трябва да си използвам Морфин Джара. Голема вързия. Голема вързия, ненужна вързия. Е в момента това. Alright. Ще трябва човек. Дано не е чудовище това. Окей, не е чудовище. Ноп. Не също с... Може да го из... Вау, Copycat. Окей, само Copycat. Йееее. Copycat е изи. И сега се сложи нещо с лицето надолу, което не ми харесва, ама знам, че не е Mirror Force или нещо, което да ми направи. Кой знае колко демидж, така че шампиона излиза! Дами и господа, шампиона е тук! Black Skull Dragon! А Meteor Black Dragon, какво говоря Black Skull Dragon? Този Copycat са маха! Йееее! Айде, GG! Хуу! 6 години, бат! Бах ти мач! А, това беше добре. Това беше добре. Найс. Е, сами се пада бок. Изи. Изи. Гледай какво са. Ето го. Оп. Его е. Пате... Поне ми се паднат някакви свестни карти. Пада ми се Кентавър, бата и някаква курва, гле. 110, а така ли. 1100 атака, бата. За нищо ми е това, гле. Това е много съм. Нищо. Мерси много човек, че аз бях Спарко и... Yeah, чуване.